Глава 15. Описание на Божието царство. Ом намо Бхагавате Васудевая. Шри Майтрея каза: Скъпи ми Видура Дити, разбирайки, че синовете и за боговете са страховити, продължи да носи на кашапа могъщото семе и да го таи в отробата си 100 години време. По силата на тежката бременност на Дити, на слънце и луна лъчите бяха покрити и полубоговете на различните планети, от безпокойство заради тази мощ обзети, попитаха Твореца на Вселената Брама, защо така се спуска над света тази тама? Ти много добре знаеш, о Велики, защо от мрака сме сега обвити. Времето не ти влияе за това, няма нищо скрито за теб в света. О водачо на боговете, поддръжник на Вселената, ти знаеш на всички живи същества намеренията, както и от какви желания в сърцата си са превзети, както на духовните, така и на материалните планети. О, изначален източник на научно познание и на сила, поднасяме ти нашето почитание. Ти прие гуната на страстта от Върховния Бог и с помощта на Майя се роди от извор най-дълбок. О, Господарю, всички планетни системи съществуват вътре в Тебе приютени и палитрата от същества е от Теб породена, затова Ти си причината на тази Вселена. Всеки медитираш върху Теб без отклонение, постига преданото служене извън съмнение. В този материален свят не съществува поражение, задържащия ума и сетивата в свое владение, чрез процеса на дишане и който е мистик, опитен и зрял, защото в съвършенството на йога с милост ти си го облял. Управлявани са всички души в тези селения от предписанията на ведическите наставления, както един бик е воден от въже прикрепено, към неговия нос на никого не е позволено правилата на ведическите писания да нарушава на главния, който ведите ни даде вечна слава. Умоляваме те милостиво към нас погледни, защото сме изпаднали в мизерно състояние, заради тъмнината, която ни покри, всяко наше действие възприяно е. Както излято върху огън гориво, незабавно пламъка му покрива, така и зародишът, създаден от кашапавото семе, причинява пълен мрак из цялата Вселена. Шри Майтрея каза, тогава Брама, който сам, чрез вибрация трансцендентна може да бъде разбран, опита да удовлетвори боговете така, поласкан от молитвените им слова. Бог Брама каза, комарите, моите четирима синове, родени от ума ми, са ваши предци. Понякога навсякъде пътуват те, в материалните и духовни равнини, без никакви желания определени, те шестват из различните вселени. Пътуваха на длъж и шир и ето че навлязоха веднъж в духовното небе. Понеже от нечистота материална са свободни, там има много Вайкунта планети духовни, на които Върховният Господ лично обитава и където чистите му предани живеят в слава. На планетите Вайкунта имат форма всички, подобна на Върховната Божествена Личност. Всички там в предано служене на Него са заети от желание за наслади сетивни, без да са обзети. Върховният Бог, изначалната личност е там, който може чрез ведите да бъде разбран. Той чистата добродетел изцяло представя, като мястото за страст и невежество не оставя. И винаги подпомага с взора си грижовен напредъка на своите предани духовен. В тези Вайкунта планети има горички, които много са благоприятни всички. В тях дърветата изпълняват желания и през всички сезони с благоухания, на цветя и плодове се пълнят отново и отново, защото всичко личностно е там и е съвсем духовно. Жителите там с звездолети се реят и заедно с жените си неспирно пеят за Бога, за Неговия нрав и дела, в които няма и от недостатък и следа. Така докато Господа възпява непрестанно, всеки по-красив е от медено цвете уханно. Когато царят на пчелите зажужи на висок тон, пеейки славата Божия с други пчели в унисон, временно в шума на гълъба, жерава, куковицата, чакраваката, лебета, папагала, пълна яребицата, настава затишие, тези птици спират да пеят, заслушани в славата на Бога те просто не меят. Макар курабака, арна, утпала, чампака, мандара и кунда ярко да цъфтят, а пуннага, бакула, лилия, париджата и нага кешера да издават дивен аромат, те въпреки това осъзнават отреченията, извършени от туласи, щом богът носи гирлянд от нейните листица на градта си.
Жителите на Вайкунта летят със своите самолети от изумруди, лазурит и злато и макар напети да са техните съпруги из бедра големи и усмихнати лица, веселието и червността им не възбужда в тях страста. Жените на Вайкунта са като самата Лакшми красиви и макар наглезените им да пеят камбанки извънливи и пръстите им да играят с лотосови цветове, съвсем като слугини виждани са да почистват те стените мраморни с инкрустирани фризове златни, за да получат милостта на Бога благодатни. Богините на сполуката обожават Бога с любовта си, като му поднасят спредано с листенца от туласи, попавирани с корали брегове на дивни водоеми, докато предлагат в обожание на Бога потопени, те виждат във водата отражението на прелестните си лица, които сякаш от целувките на Бога още по-прекрасни са. Колко жалко, че не говорят хората клети за живота на чудните Вайкунта планети, а вместото и с празни братвежи са заети, които не си струват и им объркват умовете. Обсъждащите темите от материалния свят пропадат на невежеството в най-гъстия мрак. Бог Брама каза: «Мои скъпи полубогове, човешкото тяло е с такава значимост, че дори ние изцяло желаем да имаме такъв живот, защото в него могат да се постигнат съвършена истина и знания за Бога. Ако някой в тази човешка форма на живот не успее да разбере върховната личност и неговата обител, трябва да е ясно, че е много силно повлиян от нея, външната природа на света в материя разпоредител». Онези, които дейностите на Бог Кришна дискутират, на най-висшето ниво на предаността се намират и проявяват изблици на сълзи и радост в телата. Те изпълняват предано служене не според правилата на мистичната йога система, но все пак притежават всички духовни качества, които достойни ги правят да се издигнат до планетите Вайкунта честити, които са отвъд нас и с вечност пропити. И така, четиримата комари, великите мъдреци, достигнаха планетите Вайкунта, споменати преди, по силата на мистичните си йога постижения, и изпитаха несравнимо удовлетворение. Те откриха, че духовното небе е озарено от въздушни кораби с цветя украсени, които най-добрите предани управляват и където върховният Бог пребивава. След като преминаха през шесте двери на обителта на Бога Вайкунта Пури, без изобщо от украсите да се въодушевяват, те видяха на седната порта да просияват две същества на еднаква възраст въоръжени, с боздогани и с най-ценни бижута украсени, като обеци, диаманти, шлемове и дрехи, сякаш слънца сияйни в своите доспехи. Двамата пазачи бяха с гирлянди от свежи цветя, привличащи опиянена не една жадна пчела, които изкряха между четирите им сини ръце, ала със смръщени вежди и очи зачервени бяха те. Водени от Санака, великите мъдреци, навсякъде посрещани с отворени врати, нямаха представа за наше и тяхно, съзнанието им бе отворено и ясно, влизайки уверени през седмата врата, както през останалите шест преди това, те не обърнаха на украсите внимание, окъпани в диаманти и златно сияние. Четирите свети момчета облекли телата си само с въздух, изглеждаха едва на пет, макар да бяха по-стари от всеки друг, и осъзнали истината за душата, ала въпреки, че светци бяха, презрели славата им, арогантните стражари ги възпряха. Когато комарите, макар сред всички да бяха най-достойни, бяха възпрени да влязат на портите публично и непристойно, очите им в миг от гняв се зачервиха като пламтяща жар, понеже силно искаха да видят Шри Хари, обичния си господар. Комарите казаха: «Кои са тези двамата с такъв нехармоничен нрав и как на виша служба са при Господа Севлак? Защо живеят на Вайкунта, където всички обитатели имат качествата на Него, който няма неприятели? Как тези врагове са тук към Бога от завист обзети или смятат, че всичко като тях са позори превзети?» В света на Вайкунта съществува хармония отлична между жителите и върховната божествена личност, както пълно съгласуване в пространството се получава между големите и малките небеса. Ала защо тогава в тази сфера на блаженство семето на страх покълва? Тези двама са облечени като жители на Вайкунта, но откъде може тяхната дисхармония да възникне, че такова неприемливо поведение сега да ги проникне? Нека помислим как да ги накажем, но така, че да извлекат полза от наказанието си при това, понеже намират двойственост във Вайкунта безмерния свят, нека в материалния, където властват трите врага, да се озоват.
Когато пажовете на Вайкунта Лока, които бяха, несъмнено предани за проклятието, разбраха, те веднага много се оплашиха и паднаха в нозете на браманите, обезпокоени силно в сърцето, че на браминско проклятие не се противостои, дори с най-мощното оръжие да разполагаш ти. Прокълнатите пазачи казаха: уместно е, уви, да ни накажете, задето към такива мъдреци, показахме неуважение, но имайте състрадание към нас в нашето искрено разкаяние. Докато пропадаме към нишите планети, от илюзията да забравим Бога ни спасете. В същия този миг, Богът, наречен Падманаба, заради лотосовия цвят, който от пъпа му се подава, и който за праведните е скъп, за тази обида научи, която светците от неговите слуги бяха получили. Заедно с съпругата си, богинята на добрата съдба, той към мястото на случката се отправи веднага, пристъпяйки със същите тези лотосови нозе, които мъдреци и аскети търсят в своето сърце. Мъдреците, водени от сана Кариши, тогава видяха върховния бог Вишну, когато бяха съзирали само в своите сърца, в екстазен транс да стои пред очите им сега. Той пристъпи придружавано с пътниците си Мили, които носиха над него слънчобран и му вееха с ветрила, плаващи наоколо му като два лебеда бели, а вятърът разклащаше перлените дантели, обрамчващи сенника му и сякаш охаен мед капеше от луната или в искрици се топеше лед. Източникът на всяко удоволствие е само Бога. Чудодейното му идване е за всеобщо благо, а неговата любяща усмивка и погледи сияйни докосват дълбините на сърцето, като го снагата му е с отсянка на дъждовен облак тъй красива, а на ширнатата му гръд богинята на щастието почива, която целият духовен свят с енергията си украсява и изглежда се сякаш Богът лично разпространява красота и благоденствие в света, който обитава. Той носеше на кръста си блестящ колан, върху златния плат обвил снажния му стан. Около гирлянда му от свежи цветя и треви жужаха замайващо опиянени пчели. Чудните му китки бяха нагиздени с гривни богато и от изящните си ръце бе поставил едната на рамото на Гаруда като на брат, а с другата въртеше един лотосов цвят. Лицето му бе с медни бузи, засилващи красотата на висящите обици във формата на алигатор, засенчващи даже на блясъка от мълнията светлината. Носът му бе леко вдигната, главата с невиждана корона покрита. Между ръцете му здрави се люлееше очарователна огърлица и шията му украсена бе не с нещо друго, а с бижуто известно с името Каустуба. Тази несравнима красота на Господ Нараяна от интелигентността на преданите още по-голяма стана. Тя бе толкова привличаща, че срази гордостта от хубостта на богинята на добрата съдба. Скъпи богове, този прекрасен Господ обожавам аз. Обожавам Той и от Шива, и от всички вас. Очи от Него мъдреците не можеха да свалят и побързаха с радост нозете Му да се поклонят. Когато ветрецът донесе аромата на шафрана и туласи от листата, украсили лотосовите нозе на върховния бог на всички богове и проникна през ноздрите в сърцата на комарите дружина свята, те преживяха промени в своя ум и стан, макар привързани да бяха към браман. Красивото лице на Бога бе като на лотос син нежната среда, а усмивката му грееше като разцъфнали жасминови цветя. След като видяха лицето на Бога, мъдреците изумени, почувстваха се в сърцата си дълбоко удовлетворени, а когато пожелаха да продължат да го гледат засмени, те взряха се в ногтите на нозете му като рубини червени. Така взирайки се в диното му тяло отново и отново, те се потопиха в съзерцание върху личността на Бога. Това е обликът на Бога, върху който йогите медитират и в своя транс дълбоко удовлетворение намират. Той не е мираж, а истина. Богът е пълен в 8 постижения, но за останалите притежанието им не изцяло съвършено е. Комарите заговориха: о, наш скъпи Боже, пред глупците не се проявяваш, макар че в сърцето на всеки един пребиваваш. Но що касае нас, ние виждаме те тук лице в лице, макар да си безкраен, и това е потвърждение на всичко, което слушахме за теб от нашия баща Брама. Действителност го осъзнаваме при появяването ти сега. Знаем, че ти си върховната абсолютна истина, самият Бог, който проявява дивния си облик в най-чистото качество на доброто. Личната ти форма само по твоя милост може да бъде разбрана,
чрез любовно служене от мъдреци, в чието сърца нечисто няма. Личности, които встъпват опитно и най-интелигентно в разбирането на нещата, такива каквито са неизменно, се заемат да слушат сказанието за Божиите дела благотворно, заслужаващо си да бъде слушано и възпявано неуморно. Такива личности не се интересуват дори от освобождението, какво да говорим на райските селения за наслаждението. О, Господи, нека ако ще да се родим в ада, стига умовете и сърцата ни с наслада, без пир да слушат в нозете ти красиви и думите ни в описание на теб да са красноречиви. Както листенцата туаси още се разхубявяват, когато в лотосните ти нозе с обич се предлагат, а ушите ни винаги да пият чудната мана от славата на дивните ти качества и имена. О, Господи, зато и отдаваме почет смирена на вечната ти форма на Бог пред нас явена. Твоята върховна нетленна фигура не може да бъде видяна от нещастни личности, лишени от интелигентност голяма, но ние сме безмерно в умовете си удовлетворени, че с визията на снагата ти прекрасна сме удостоени.